тук ще най-вероятно... Това видеото ли е? Да. Брате, намаца камерата. Не съм. Днеска плана е да изчеткам един акаунт до Немалет и евентуално го пробваме. Аз съм няма кинти, аз съм няма лед. Мушни се зад мене, че съм най-отвред. Аз съм то дебил да ткара пил върху тротуара. Аз съм кил и бета да е една цигара. Аз съм помяра и ягата до пара. Водката ментая пия всяка вечер пара. Твоето момче цял ден въхти после кака. Лошото, че не Така го върнем примерно. Как ще ме убиеш, като аз съм килера? В царството на слепите най-сляп е дилера. Сирия на три морета, Харе Кришна много е лета. Щом си решил да газиш пата, дай на пета. София град, душеяд. Аз съм тая гад, аз съм тая гад. София град, душеват. Тук всеки ми е свиден, тук всеки ми е брат. София град, душеяд. Аз съм тая гад, аз съм тая гад. София град, душеват. Тук всеки ми е обиден, тук всеки ми е враг. Верен, хомофоб, антематик, антрополог, радикален еколог. Аз съм жесток, но прост съм бог. Аз съм нощен труд, ми се грозен, злобен луд. Аз съм шизо и съм наблизо. Смога на таряна, в медицинска марихуана. В скромната ти сянка, в твоята лична банка. В цигането в кашона, лед на голови закона. И пичето, което ти чати срещу левче от телефона. Аз съм болната фантазия на фалшивата буржуазия. Лицемерната куртуазия на богатата жена. Аз съм салон за красота, яко самота. Грим, галерии, калмари, пепел от рози, кич, кампари. Аз съм лъжата, аз съм лъжата, аз съм лъжата. Аз съм лъжата, в погледа на излъгано дете. Аз съм витушки площади, аз съм стъклените сгради, в които се перат души. Аз съм ти, да бате, аз съм ти. Ти раздива катерушка, ти заплатка, ако слушкам и последния ми опит за живот между този стрещял народ. Да бате, аз съм ти. Щом си решил да газиш бата, дай на пета. Копеле, слушай ме внимателно. Слушай, ще ти кажа защо. Ако искате, ще има надежда, вяра и любов, захар и канабинол. Ако се бавате, ще има кръв и караминьол. Израснал в смоко месен от странно тесто, хляб съм и сол. Аз съм златен и нов, аз съм гладен и гол. Аз съм корумпирания катаджия, кой до сега събира кинти да изучи двете си деца в чужбина. Тегаво е под полите на Витуша, доста по-лесно е по други поли, в които шавам. Нали съм хитрошан, ще си купа младост, ще си купа чистота и някой друг ще я плати с душа. Еле поне къде взимат нещата, буквално не може си напишат правилно и завещанието. Идвам от майчин дом, дишал съм в дружба едно, бил съм... Чакай, първо ни обясни къде сме. Добре, отново сме на Рила, уикенда след предното клипче. Мина една седмица. Рано предния път направих излизането и трябва да направя само почта нагоре, която аз кочих отгоре, бях такъв, тук всъщност няма хватки, се оказва, има много стъпки. И сега отивам да видя точно къде са тия стъпки, за да мога да го изкатеря да не ме е страх. Тук сме вързали въжето на това стабилно дърво и ще се спусна отгоре. Няма го показваме на мама, защото не е сол катерене, то е катерене от задната страна. Свободно катерене. Не е сол. Така е. Има въже, спокойно, има въже. Вече може да спрежа. Тебе. Да, трябва да обърнеш на главно. Да, просто повече на ръце, колкото Аз се виждам в отражението на обектива. Матей е най-големия идиот, дето има... Това не го слушайте. Нашите ширини. Той е дебел.
Това е така. Всичко, което видяхте до сега на този камък е точно следствие, че той е дебел и не може да го мине. И си тежи върху кожите и те се парзалят и затова си ги маха. Да, предположим. Крис много интересно го изкатери, той тръгна така и обърна не на обратна, обърна на щипка на твоето. Беше много странно. Добре. Да. Много бързо го лъхна Крис. Аре! Запазваме мълчание, за да може в кадъра да няма говорим. На видеото да кажем, на видеото. Дойде само защото флаш казах, че ще му кръстя водъра гейгати. Tschüss. Haydi. Süpersin.
И тук е най-страшното. Може бъде се мотивка, си почиваш. Хубаво, и сега какво? Какво? Няма въже. Тук има една слопеста и две тръбчета. Малко по-назад, там е слопеста. Там супер е Тръбчета не може да стигнеш отдолу и аз се пробвам. Да, психика малко. Това. Много ме беше страх. И ти ми обясняваш нещо там с дясната ръка, лявата ръка. И така да казват и бетата. Обаче като тръгнах с десния крак и ти ми казваш не тръгвай с десния. Аз съм сигурен в този десен крак. Добре. Обаче те чувам, че ти не си сигурен в този десен крак. Да. Смисъл, седя на крака и се чудя сега дали да продължа нагоре с шанс да падна, Да. или да се върна надолу с шанс да падна, Да. или колко време ще ми издържи крака, така че ти да дойдеш с въжето. С шанс да паднеш. Точно да падна. Още малко. Още малко. Стой се. Ще се мъркя. Едно. Едно. Не е така, бе. Просто клякай. Аз ти е толкова.